Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще говорим за стоплянето на отношенията между Турция и Гърция и как ще се отрази това на България и най-близките ни съседи. Европейската комисия публикува договора с фармацевтичната компания AstraZeneca, в който обаче е заличена голяма част от информацията, свързана с конкретните количества дози, графиците за доставка и цените на ваксините. Очаква се по-късно днес Европейската агенция по лекарствата да одобри ваксината на AstraZeneca за употреба в Европейския съюз. Вчера обаче германският институт Робърт Кох препоръча тази ваксина да не се използва за хора на 65 години. Ето и другите важни новини от деня накратко. Унгария стана първата държава в Европейския съюз, одобрила употребата на китайската ваксина срещу COVID-19. Премиера Виктор Орбан съобщи, че вече е сключил договор за първите доставки на разработката Sinopharm. В страната вече е разрешена и руската Спутник V. Будапеща планира да имунизира около 1 700 000 унгарци с китайската ваксина. Тя вече се прилага и в Сърбия. Петима души загинаха при пореден пожар в COVID-отделение в Румъния. Инцидентът е станал около 5 часа тази сутрин в болница Матей Балш в Букурещ. Жертвите са били настанени в интензивно отделение и са били на кислородна терапия. Над 100 пациенти са евакуирани. Предполага се, че огънят е тръгнал от отоплителна печка в отделението. Продължава разследването и на друг подобен инцидент. През ноември огън избухна в болница в град Пятра Нямц. Тогава загинаха 10 души. Румъния е страната в Европейския съюз с най-лошо здравеопазване. Поредна нощ на бурни протести срещу закона за абортите в Полша. Хиляди се включиха в демонстрацията в столицата Варшава. Стигна се до сблъсъци с полицията, има и задържани. В продължение на близо 3 часа органите на реда блокираха няколко стотин участъци около сградата на Конституционния трибунал. Спорният законопроект за абортите беше приет през октомври. Заради масовите протести тогава правителството поиска разрешение от Конституционния съд, който преди дни даде зелена светлина. Сега вече в Полша аборт е забранен дори при вроден дефект на плода. Интервенцията е разрешена само в 3 случая – изнасилване, кръвосмешение или ако животът и здравето на майката са застрашени. Тази седмица Турция и Гърция проведоха дипломатически разговори за пръв път от 5 години, след като миналото лято бяха на ръба на сблъсък. Споровете между двете страни са за морските граници и експлоатацията на газовите находища в Средиземно море, както и разделението от десетилетия остров Кипър. Срещата се проведе в Истанбул и има уверение, че скоро ще има следваща и в Атина. За коментар по темата в студиото ни е анализаторът Мартин Табаков. Здравейте! Очевидно добра новина за района. Всяко успокоение на отношенията е хубаво, но защо точно сега, в този момент, се случва то? Здравейте на вас и на зрителите на БНТ. Мисля си, че не трябва да изпреварваме събитията с особен ентусиазъм, защото гръцко-турския конфликт е един път исторически и втори път е конфликт, който се актуализира през определен период от време. В това отношение той е много приличен на конфликта между Израел и Палестина. Затова нашата основна амбиция, включително като странични наблюдатели, е не толкова да очакваме разрешаването на гръцко-турския конфликт, колкото да приемем като добър резултат тогава, когато има деескалация на напрежението. Точно за това говорим в случая. Но знаете ли, в този казус нито Гърция, нито Турция към този момент са мотивирани да правят отстъпки една срещу друга по различни причини, но споделят това, този отказ от правене на такива отстъпки. Защо? Защото от една страна Атина осъзнава, че в момента има изключително сериозен дипломатически гръб от регионални и не само партньори и сили. Тук става дума за Франция, за Обединените арабски емирства, за Съединените американски щати, за Египет и така нататък. От друга страна пък Турция не желая и е трудно да направи каквито и да е отстъпки, защото Ердоган е заложник на собствената атмосфера, която той създаде в рамките на турското публично пространство. И не само на общото турско общество, но и конкретно на неговия по-малко коалиционен партньор в правителството, партията на националистическото действие, в лицето на нейния председател Девлет Бахчели, който е един от основните рупори на антигръцката риторика. В този контекст е много трудно за турския президент да отстъпи на оглед на настроението, които той е създавал до сега няколко месеца
насам. Затова от тази гледна точка, разбира се, нека кажем, че самия факт на среща е хубав сам по себе си, но да нямаме кой знае какви очаквания за това, че ще видим прагматичен резултат. Между впрочем, трудно е да говорим за такъв или най-малкото към този момент той изглежда отдалечен напред във времето, защото дори Атина и Анкара имат разминаване по отношение на дневния ред на тяхната среща. Ако ми позволите една такава вметка, много ми прилича ситуацията на преговорите между талибаните и правителството в Афганистан. Те няколко месеца преговаряха за какво да преговарят, преди да стигнат по същество до самия разговор. Подобна е ситуацията или между Гърция и Турция, защото, например, за Анкара е приоритетно да се говори за милитаризацията на някои острови, които се намират в оспорваните между двете държави води, докато за Гърция, от друга страна, предпочита да говори за делимитизацията на тези оспорвани води. Дори проблема е още по-дълбока. Те нямат базова основа, на която да споделят консенсус по отношение на това какво означава ексклузивна икономическа зона и откъде започва тя. Защото Турция, например, не приема това, че един остров също предполага наличието на съответната ексклузивна икономическа зона, както между прочим диктува международното право и каквато е позицията на Гърция. Затова проблемите между тях са наистина много дълбоки и се боя, че те първо ще ни дават поводи да ги анализираме. Турският президент Ердоган промени риториката си и към Европейския съюз в последните десетина дни, веднага след като се разбра, че във Вашингтон вече ще има ново управление. Как сега той ще се държи в тази ситуация, в която всичките така политически, целият напредък, който той успя да осъществи като влияние на Турция, няма да е вече толкова лесно? Първо, погледнато в историческа ретроспекция, можем да кажем, че стратезите в Турция обичат да жонглират с тази тема. Става дума за следното всъщност. Турция е преценила, че може да оцелее икономически и дипломатически, ако не е в добри отношения или с Съединените американски щати, или с Европейския съюз, но никога с двете едновременно. И тази промяна начало на Белия дом, за която вие споменахте, всъщност афектира дълбоко Турция. Даже бих казал, че в момента Турция е в режим на стрес, следствие на което веднага управляващите в Анкара предприеха сдобряване на отношенията с Европейския съюз. Защото когато губят един основен кит, САЩ, защото това ще се случи с президент Джо Байден, те веднага се облягат на другия техен външнополитически вектор, западен такъв, Европейския съюз. Това е ножом глиране на турска дипломация, което ние познаваме така или иначе, но не е само Европейския съюз. Ето, коментирахме вече желанието за сдобряване с Гърция, казано най-общо. Чухме от Анкара, че заедно с техните френски колеги се работи върху път на карта за сдобряване на отношенията между Франция и Турция. Видяхме това, че турският президент подкрепи споразумението между Катар и другите арабски държави от Персийския залив. И знаеме, това е една от публичните тайни, че има много активна дипломация между Турция и Израел, също за оправяне на отношенията. Това е ефекта Байден. Турция в лицето на нейния президент разбира, че тя губи политически активи и дипломатически такива, каквито притежаваше, докато Доналд Тръмп беше на Белия дом. И тя търси резервните варианти, търси сигурност от други източници, Европейския съюз, Близки изток и така нататък. Очаквате ли от новата администрация в Съединените щати да се опита да си върне по-водеща роля в целия регион на Средиземно море и Близкия изток, от която Доналд Тръмп съвсем съзнателно се отказа? Предполагам, че ще има движение в тази посока, но с оговорката, че основният външнополитически приоритет на САЩ ще бъде Китай. И в това отношение няма да има промяна спрямо това, което наблюдавахме последните 4 години. Със сигурност Джо Байден ще активира фокуса на американската външна политика, не само в Близкия изток, в Средиземноморието, както казахте, но и по отношение на Северна Африка, например, но днеска чухме от американска страна един призив, който е призив, който се споделя от Европейския съюз за оттегляне на всички външни фактори в Либия. Давам му като пример, за когато говорим за Средиземноморието като цяло. За повишен, евентуален повишен интерес, реабилитиран такъв на американската външна политика в Близкия изток,
изток, подсказват и кадрите в администрацията, които избра Джо Байден, защото той първо избра хора, които разбират и които са работили с Европа и с Близкия изток, и чак след това дойдоха назначенията, които боравят с Китай. Въпреки тази оговорка, настоявам в това, че Китай ще продължи да бъде основния външнополитически приоритет на САЩ. Виждате ли от тази нова ситуация между Гърция и Турция възможност за България по отношение, да речем, на инфраструктурните проекти или пък чисто политически? Първо, не мога да съм оригинален в тази констатация, като кажа, че когато двама твои съседи спорят, нищо хубаво не проистича от това за регионалната среда. Все пак, ако два съседни апартамента са в режим на скандал помежду си, очевидно, че на етажа няма позитивна атмосфера. Най-голямото предизвикателство в този контекст на гръцко-турско съперничество и конфликт за България конкретно, беше това, че България не трябваше да взема страна. Много по-лесно е за френския президент от Париж да се ангажира с сериозни тези по отношение на този конфликт, но Франция не е съсед нито на Гърция, нито на Турция, камо ли пък на двете едновременно. България е и от нас наистина, не само наш, въобще споделен интерес на целия регион е отношенията между Атина и Анкара да се нормализират в максимално бърз порядък, колкото и това да е отдалечена перспектива към този момент. Аз ви благодаря за вашия коментар и разбира се, ще следим събитията. Всичко в името на изкуството. Това важи и за фотографите, които работят в Сибир, дори при минус 50 градуса по Целзий. Те успяват да заснемат впечатляващи кадри. Вижте! Суровата прелест на Сибир може да се усети в кадрите на Галина Давидова. Любител фотограф, която нищо не може да откаже да снима. И да! Студът се процежда през лещите на камерата. Вижте дъха на конете, тичащи срещу светлината. Това доказва, че студът е нещо видимо. Снегът е стихията на Галина. Тя превръща мразовитите пейзажи в естетическа наслада и се справя с студа по-добре, отколкото техниката, която издържа на открито едва няколко минути преди да откаже. Настройвам апарата ръчно. Тук автоматиката не работи. Анастасия Гроздиева има друг подход. Тя избира да се забавлява с студа, като показва как тук в Сибир законите на природата са различни. Много въображение, малко търпение и за финал застинали в пространството обекти сковани от мраз и доволна от себе си фотографка, която умее да превръща екстремните условия в творческа обстановка. Предаването ни завърши, остана ми само да ви пожелая топли почивни дни. В понеделник с вас ще бъде Евгения Танасова. Довиждане и останете с БНТ.